Тази седмица се проведе ключовата среща на върха на НАТО. В студиото сега е бившият министър на отбраната Красимир Каракачанов. Здравейте. Здравейте. Сега, едно от най-ключовите решения, което беше взето на тази наистина много важна среща на върха, беше свързана с увеличаването на военнослужащите, които трябва да бъдат в повишена бойна готовност за отблъскване на евентуална агресия. Говореше се за 300 хиляди, после стана ясно, че може да са 500 хиляди. Някои ви заговориха дори за 50 бригади. Какво се променя във военните планове? Всъщност засилва се предното присъствие на НАТО в онези региони, които граничат с конфликта в Украина. Източния фланг, на който се намират Турция, България и Румъния. Също така, от друга страна, Полша и Прибалтика. Това говори, но на тази среща имаше няколко интересни неща, които не знам защо повечето от коментаторите в България пропуснаха, надявам се да не е умишлено, извадиха се на преден план отново лозунгите, ето НАТО демонстрира единство, НАТО демонстрира единство. Аз не бих казал, че е точно така. Смисъл, по основния въпрос говоря, по основния въпрос за членството на Украина в НАТО. В текста аз случайно съм вземал декларацията, която е доста дълга, 14 страници. Там се говори, че НАТО потвърждава желанието си Украина да стане член на Алианса, но това... процесът е необратим. Процесът е необратим, но ще се случи тогава, когато съюзниците дадат съгласие и когато изпълни условията. Това показва, че има някои държави, сега за някои от тях знаеме, Унгария, Словакия и Турция, може би има и други, които не са съгласни в този етап или на този етап, или пък въобще не съм присъствал на тази среща на върха. Присъствал съм на 4 други преди. Надали ще е въобще, защото все пак е написано, че е необратим. Но то е ясно, че беше ясно, че няма да влезе в НАТО, докато се води война. Когато говорим за необратим, има нещо друго, което ми направи впечатление. За разлика от предишните срещи, които бяха в Вилнюс и в Мадрид, ако не ме лъже паметта преди това, преди 2 години, миналата и по-миналата година, когато се говореше за победата на Украина, победата на Украина, помощ до победата на Украина. Сега чуваме, че НАТО няма да се ангажира с този военен конфликт. Казва го и генералният секретар на НАТО. Винаги е било ясно. Това означава, но тогава, но не случайно обаче в този документ вече никъде не се пише за победата на Украина. Явно, увереността, че Украина може да спечели този конфликт, айде да не кажа, липсва, но е намаляла. Никъде, пак казвам. Има две много интересни изречения. Какви са целите на това, което се прави с помощта на Украина? Едното е... Ще го зачета. Така, ние приветстваме съобщенията на съюзниците да предоставят на Украина критични допълнителни системи за противовъздушна обрана, както и други военни способности, за да помогнем на Украина да се защити днес и да възпира руската агресия в бъдеще. Да възпира. Става въпрос за Patriot, въпрос и за F-16, така че да не бомбардират детски болници. Да. Което между другото е военно престъпление. Нали? Има още едно изречение. Всичко това има съществен ефект, позволявайки на украинците да се защитят. Т.е. вече се говори за защита ефективно и да нанасят реални и тежки разходи на Русия. Естествено, че бомбардирането на военни болници, цивилни обекти въобще, на детски болници, да. Въобще на цивилни обекти. Без значение дали те са болница, театър, кино или... За болница е записано, че е военно престъпление. За това го казах. Всяко едно умишлено нанесено поражение върху обект, който не е част от военна инфраструктура, не е военен обект и не представлява част от непосредствения военен конфликт, е престъпление. Но, пак казвам, явно се сменят приоритетите. Видно, и аз го казах още преди 2 години, мисля, че във вашето студио, ако НАТО не участва директно в този конфликт, Украина няма никакъв шанс да го спечели. Просто няма шанс да го спечели. От тук нататък въпросът е за това, което вие ме питахте. Засилването на това предно присъствие може да бъде тълкувано. Аз като гледах реакцията на руския външен министър или на официалните руски източници, това се тълкува като ето крачка към подготовката за война. От друга страна това може да бъде тълкувано и като от друга страна. Примерно, когато ти засилиш своя военен потенциал по границите си,
говоря на Европейския съюз, mm-hmm. конкретния случай, това демонстрира възможности, които евентуално при някакъв развой с търсене на преговори е гаранция за търсене на по-добър изход от тези преговори. Армията не винаги е използвана само единствено за война. Да. Ще си поговорим. И аз се радвам за това, което чух от нашият министър-председател и външен министър, че нито един български войник няма да, да бъде изпратен. Ма то си беше ясно. Това е такава хибридна простотия се въртеше тук месеци простотия. Наред. Че Истината е, че когато преди него други и министър-председатели и министри, примерно как ви звучи изречението, как биха го тълкували, не на вас и на мен, обикновените българи, когато чуят, че един бивши министър-председател Денков, изречението да, България ще загуби, но по-важното е Украйна да спечели. Хората започват да. И от тук вече. Не беше точно такова изречението. Подобно беше. Подобно. Беше също беше на тагарите и изказванията. Както и да е. Истината е, че това създава психозата в обществото. А тя не е необходима, особено в тази и вътрешно политическа ситуация. Разбира се. Сега само за необратимия път в Украйна, на Украйна към НАТО, беше коментирано от Дмитрий Медведев, който става все по-голям ястреб и по-голям ястреб. Той наистина ескалира с изречението си. Той казва следното. Необратимият път на Украйна към НАТО да спре или с заличаването на Украйна, или още по-добре с заличаването и на двете. И на НАТО, и на Украйна. Сега ястреби не са липсали. Аз даже си спомням, когато миналата година беше опита ли шоуто, наречено преврат на Пригожин. Много хора се радваха. Аз тогава казах, че всъщност ако Пригожин и подобни на него политици вземат властта в Русия, наистина Путин и негови екип и неговото правителство ще излежат като направо миротворци. Тоест във всеки един от двата блока, защото тук става въпрос за два блока, това не е война само между НАТО и Украйна. Ако прочетете целият документ, цялата декларация, на едно место се споменава Иран само, но тук се говори и за Китай и Русия, които се опитват да променят наложения вече световен ред. Точно така, защото малко преди срещата имаше една среща на Шанхай, където Си Цзиньпин и Путин си говориха за колективни евразийски договори за сигурност. Така е. Само, че той има и други структури за сигурност, като тези, които обхващат Съединените щати, Великобритания, Австралия. Така че Като говорим за автократи, нали, е малко по-особено. Които не признават граници и си влизат където си искат, после анексират си нещо и казват, това е наше. Толкова се загледаме малко, тази работа с непризнаването на граници започне малко по-рано. Още от 2003 година, когато беше войната в Ирак. След това някой анексирал, някой присъединявал ли е териториите на Ирак? Ирак беше разпарчетосан. Кой да е присъединен? Там какъв човек беше, който обгазяваше и избиваше собствения си народ? Значи това не е сериозен аргумент. Международното право има правила. И не може правилата, ако говорим за все пак за обективност, правилата трябва да спазват от всички. И когато имаш правила, касаещи, примерно, подобни ситуации, те касаят всички едни случаи. Не може да се вадат само едните случаи, да се казва в Ирак беше справедливо, само че се оказа, че всъщност аргументите за Ирак са абсолютно фалшиви. Да не оставим. Не, то беше за войната, аз говоря за операцията срещу кюрдите. Ама хайде, да оставим Ирак назад във времето. Защото ми е много любопитно, като сте тук, да си поговорим и за присъствието на Мицковски. Само едно изречение. Мисълта ми е, да, това е пък така веселата тема, но когато говорим в едно време, в което виждаме, че света е изправен, разделен първо, не зачитат и от едната и от другата страна нормите на международното право, резолюциите на ООН се блокират от постоянните членове, било то Русия или Китай, а в обратна посока от, да кажем, Съединените щати, Великобритания и Франция, би следвало да намериме модела, по който нещата да се върнат в нормалния ред, при който международните институции, а не правото на силата, решават проблемите. Да. То касае всеки един случай. И сега за Мицковски. Защото той се появи, това му беше прощапулника на голямата международна сцена. Среща се в кулоарите с различни президенти. Това му се случва за първи път, в крайна сметка, на новия министър-председател на Северна Македония. И там каза, че той, Северна Македония, водела с 14-0 България по спазването на човешките права. Нещо повече, каза, че Преспанският договор бил реалност, докато споразумението с България можело да се предоговаря.
И той повтаря това нещо вече за трети или четвърти път официално. И това се дължи на няколко неща. Първо, защото Гърция много бързо, адекватно реагира, когато Мицкоски или някой политик друг в Северна Македония се опита да наруши или да накърни клаузите на Преспанския договор. В същото време видяхте, когато той направи за първ път това си изказване, когато обясняваше и други неща, че България трябва да признае македонско малцинство и така нататък. Нещо, което го има в договора от 2017 година между България и тогава Република Македония, в който е казано, че и двете страни нямат териториални, нямат малцинствени и каквито и да други претенции. Нашите политици два или три дена мълчаха. Това дава кораж на политиците Скопие. Познавам и менталитета, а Мицкоски е агресивен. Не може да се каже, че е особено интелигентен, но това върви винаги с повече агресия. Той е агресивен и когато види, че в България се примълчи нещо, не се реагира бързо и на време, става още по-нахален. Опита се покрай тази среща на върха и той да отиде барабар Петко с мъжете. Внушенията, че на него съседите му пречат. Бъдете сигурни, че това нещо са го чували и европейските лидери, и не и американските политици. И според мен, въпреки, че те натискаха и притискаха България да прави отстъпки, когато България направи тази отстъпка, така нареченото споразумение Макрон, което аз не одобрявам, те дори това не искат да изпълнят. Ама добре, че беше, защото сега се разправя с вижте, 28 страни членки. То не може винаги да отстъпваш и да казваш, бе, можеш и по-зле. Да. Но мисълта ми е, че няма как да се изплюеш в лицето на американската дипломация, която много активно лобираше за споразумението Макрон. Няма как да се изплюваш в лицето на френския президент, казвайки, няма да промениме конституцията, не зачитаме договора, сключен с България, не зачитаме споразумението, което сме подписали с Европейския съюз и да постигнеш някакъв резултат. На фона на това, вие го споменахте, мисля, само едно в същата декларация, 31 или 32 точка от нея, е ситуацията в Западните Балкани. Което означава, че вниманието и на НАТО, пък и на така голямата част от световните политици, е насочено към сигурността в този регион. И подобни, провокации към сигурността и мира в този регион, той има достатъчно, свързани между Сърбия и Косово, проблемите в Босна република Сръбска, нещо ново, не им трябва. Да. Само да завършим с този текст от декларацията. НАТО се ангажира да продължи да засилва политическия диалог и практическото си сътрудничество с Западните Балкани, за да подкрепя реформите, регионалния мир и сигурност. Точно. И да противодейства на зловредното влияние. Министъра на енергетиката там, която се отказва от българското си гражданство и казва не. А какво им казва Мицкоски на това, което вие прочетохте? Казва им, сега аз няма да признавам споразуменията. Добре, сега в последните 3 минути от разговора ни да си поговорим за актуалната политическа ситуация. Като виждате всичко това, което се случва, смятате ли, че втория мандат може да се реализира? Както и предишният ваш събеседник каза, на България най-малко и трябват избори в момента. Разумният вариант би бил, ако, включително с участието на президента, даже бих казал по негова инициатива, се събере един форум, на който, тъй като явно е, че партиите не могат да разговарят помежду си, казвам президента, даже бих казал и патриарха, макар че той не трябва да се бърка в политиката, но някой трябва да ги събере тези политици в този парламент и да каже, айде да видим не кой на кого е обиден, защото обиди имаше последните 2-3 години, страшни, които са непреодолими на голяма степен. Виждаме го и Борисов със сърди, че не са го подкрепили за първи мандат. Те го плюха, арестуваха го, сега искат той да ги подкрепя. Айде да видим приоритетите на този народ. Здравеопазването, икономиката, сигурността, отбраната, винаги вкарвам тази тема, демографската катастрофа. И да видим дори темата с еврото, защото и по тази тема има се възможни спекулации. Айде да видим, може ли да се излъчи едно нормално правителство, експерти. Този разговор, ако стане пред обществото, а обществото не желае 8 или 7 или избори са вече. Това са 7 пъти парламентарни избори, един път президентски, един път местни. За 3 години и половина, 9 пъти хората ходят до урните.
И както виждате, след местните избори, неразбори в местната власт, касиране на избори, 7 пъти парламентарни избори не може да се направи нормално правителство да се назначи. Сега тук термина, дали ще е техническо, служебно или така нататък. Да се определи едно правителство от експерти, които обществото познава. Не да ги вадат от вътрешния си джоб един или друг партиен лидер, които обществото познава. Примерно, здравеопазването. Кои са признатите авторитети? Икономика, образование и така нататък. Едно такова правителство с мандат 9-12 месеца. Малко се стабилизира държавата, да се успокоят политическите страсти, да се успокоят и хората, защото преди малко говорихме за сигурността в Западните Балкани. Малко преди това говорихме за войната в Украина. Обаче в тази декларация на НАТО има и проблемите в Африка и в Близки изток. Тоест ние живеем по средата, тоест България се намира по средата един вряж котел, който нашите некадърни политици в парламента не могат да намерят общ език, за да се разберат и да предложат на обществото спокойствие и някаква концентрация. Тъй като има по-малко... Дали е възможно? Да. По-скоро не е възможно, виждайки менталитета на тези политици. Въпреки че страха от избори в много от тях е голям. Да. Бяхте почетен председател, но се върнахте в оперативната политика. Смятате ли, че това е, защото в началото Валерия Белева беше тук и тя видя в това разрешение на ситуацията в ДПС? Той е въпроса дали когато те поискат хората да се върнеш, ти ще се върнеш. Виждаме, че Ахмед Доган, дори преди да стане почетен председател, той дълго време преди това стоеше настрани в сарая и, как да кажа, инструктираше чрез писма, факсове или привикване. В тази ситуация, според мен, това е една вътрешна драма в ДПС, кой ще управлява и кой всъщност, как да кажа, кой ще кара влака там. Доган, вероятно, не може да се раздели с властта, която има, а Пеевски смята, че цялата тази власт, колкото може по-рано, трябва да отиде при него. И това доведе до това разцепление. Но виждате, че половината от разцепената група на ДПС, хората, които стоят за Ахмед Доган, са готови да подкрепят някакво правителство. Как ще завърши тази драма, не знам. По принцип не обичам да се бъркам или да коментирам вътрешно политически проблеми. Има един голям проблем само. Ако тази драма, защото чуваме как вътре в самата партия, те се разделят на българи и турци, на християни. Не, мисля, че това ще бъде преодоляно. Това е по-скоро... Дай Боже да бъде преодоляно, но, да но като един пример, те десетилетия наред Югославия беше давана за най-големия пример за етническа и религиозна толерантност, но всичко започна от едни такива битови конфликти и още не може да се разреши. Затова и обществото би следвало да насочи своето внимание и не да злорадства кой може, кой не може, кой бил в Магницки, кой не бил в Магницки, а с поведението си и с внушението си да се предотврати едно такова разделение на етническо основа. Защото тя може да прерасне в цялото общество. Да. Да не говорим, че около нас има немалко фактори, които умишлено могат да драснат клечката. Мисля, че вътрешните такива механизми в българското общество ще сложат пречка пред това, защото аз между България и Югославия не виждам абсолютно никакви паралели и ще бъде хубаво дори да не се замисляме за нещо това, което се случи, особено в годишнината от Сребреница. Благодаря на Красимир Тарат. Точно годишнината от Сребреница би следвало да ни насочи към подобни изводи, за да не се случва и в България. Благодаря. Красимир Каракачанов, лидер на ВМРО и бивш министър на отбраната. Ние продължаваме нататък. Гледате